А сега рязко сменяме и музикалния стил, и мястото, защото в Златоград днес е празник. От рано сутринта в Родопския град се въртят чевермета 111 каба гайди ще огласят планината. В атмосферата на фестивала станал традиция, ще ни потопи Димитър Иванов. Здравей, Митко! Здравейте от Златоград. Всъщност кабагайдите вече огласят планината и преди да ви покажем чеверметата, ще ви оставя няколко секунди с атмосферата от гайдите, за да се насладите и вие на този звук. След малко отново ще се върнем към гайдите, сега обаче към чеверметата, виждате ги подредени тук. Още от снощи започна подготовката майсторът на майсторите Дичо Кабаков, който шеста поредна година вече се грижи за тези чевермета. Здравейте! 150, нали така? Да, всяка година празника на града, на град Златоград, правим по 150 чевермета. И това се иска много време и зато идваме още вечерта към 8-9 часа и почваме подготовката. Снощи кога започнахте да ги подреждате? Снощи почнаме към 10 часа да ги подготвиме и слагаме на които са готови, слагам хора, които почват да въртат. Колко часа най-малко са нужни, за да стане чевермето точно както трябва? Ами, за да стане чевермето както трябва, зависи агнето на килограмите, но поне 6 часа са необходими, защото в началото набавен огън, постепенно се увеличава, така нататък ги не загорим, но поне 6 часа е необходимо, за да стане едно чеверме. Тук Златоград обичат да казват, че като тяхните чевермета няма други. Защо е така? Кое е важно, за да е хубаво наистина чеверме? Ами, не мога да кажа, че точно така, защото аз съм организатор и мога да идва, че аз сам си давам оценка, но мисля, че се справяме добре, защото след това на другия ден или след месец виждам хора, доволни са и мисля, че се справяме добре за сега. Няма ли задължително агнето да е от Родопите или може и от някъде другаде да се направи компромис? Да, може, но по принцип тук нашите родопските, не само агнетата и другите животни, вкуса на месото е съвсем друго. И успява да свърши бързо. Да, и мисля, че това се дължи от дългогодишна практика, защото съм правил чевермета, които са агнетата, не от Родопите. Вкуса е друг, защото тук чиста трева, чиста вода и самите животни вкуса идва според мен от водата. Миналата година обаче чеверметата, въпреки че бяха 150, не стигнаха за всички. Още в 2 часа на обяд бяха свършили. Тая година гарантираме ли, че ще има за всеки, който е дошъл? Ами тая година мисля, че ще стигнат, но миналата година, както казваш и ти, до 2 часа приключава чеверметата. Тая година дано да има и до по-късно, защото малко по-късно тая година ще ги изкараме. Една час ще задържим, за да има и до вечера. Остане за всички. Да. Последно само, майсторлъка при правенето на чеверме е много важен. 40 години вече с това се занимаваш. Да. Има ли достатъчно млади последователи? Има ли достатъчно добри ученици, които да надминат майстора? Ами, в Родозем се опитам от доста време и съм подготвил доста така колеги, които са също много добри майстори. И напълно мога да разчитам да ме заместят, ако аз отсъствам. И опитвам се още млади момчета, но с един, два и три пъти не мога да го направиш майстор на чевермета. Това с течение на време става, може би и на години. Дано да се появят достатъчно желащи. За финал от Златоград ви оставаме отново с атмосферата от кабагайдите, които ще свирят тук още малко, а по-късно празника ще продължи на градския площад. Благодаря, Димитър Иванов, наживо от Златоград за празника на чевермето и 111 кабагайди. Вие останете с нас и след рекламите.